Опа! Айде! Ух, къде замина? Майко, ще съм вкара попура! Айде, бе, чакай го изкарам. Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли с бати Сашо на страхотен риболов на Шаран. Сега, приятели, за съжаление, както виждате, съботен ден, язовира е препълнен с хора и въдици. Просто се чудя къде да ловя и понеже няма къде, единственото място е тук, както виждате, на самия ъгъл. То не е хич добро, обаче няма друго. Забележете каква мръсотия, ужас. Направо ми е тъжно, приятели. Обаче, какво да ви кажа? Такова е положението. Да се смееш ли, да плачеш ли? Сега, няма значение, ще се абстрахираме от грозната картина и ще се насочим към риболова. Ще ловим на дъно. Тук Шаран имало по 2, по 3 кг. Сега, показаха ми, видях снимки, вчера хванал един човек отсреща добра риба. Ще си сложа малко хляб и малко от тая подхранка, за да мога да хвърля на дъно. И после взимал съм си и малко такива специални гранули за риба, за подхранка. Ще се опитам с тая 4 метровата въдичка да ловя нещо по-дребно, докато чакам и да удари едрото. Заложил съм на стандартна хубава доброжанска царевичка, която съм си сварил и малко я попреварих. Да, изтървах я. И сега зърнаци са малко напукани, ама ще избира едно-две, които са по-добри. Сега слагам малко тъс подхранка тук. Да, тя даже има и вътре едни такива зеленички работи. Такава готова смес. Хубава, миризлива и много боядисва, между другото. Не знам боя ли има, кой имам. Ще си сложа малко в предварително натопен хляб и ще си я направя така. Да, ударете, приятели, един лайк, абонирайте се за канала на Бат Сачо, защото само тук ще може да гледате страхотен риболов. И то направо екшен. Сега, още малко ще сложа и работа ще стане идеално. Стана малко рядко. Да. Я? Как хубаво, хай, приятели. Аз да съм риба, ще я заям, да. Малко цапа ръцете, ама то няма как да стане. Така, нека да, ако не хванем риба, поне ще нахраним рибата, което също е добре. Също е добре. Да. Вижте, приятели, какви водни животинки има тук. Гледайте го сега. Той, преди малко видяваме две ларви. Той какво е, не го знам. Който знае да каже. Как седи. Много странна работа. Не знам. Много интересно е, приятели, покрай язовирите винаги може да видите много неща. Забележете колко вода малко вече има, за съжаление, и как стената се е оголила. Вижте, вижте какво става. А за мръщията пък да не ви говоря. Там вече ви видяхте каква е истината. Още малко ще досложим, да стане по-твърдичко, за да нямам проблеми. И вече, ако бати Сашо има късмет, ще хвани най-голямата риба в язовира. Имало е моменти и съм и хващал. Имало е моменти, съм се задоволявал с дребни рибки. Няма значение. В края на септември, мисля, че тук времето е благоприятно. Минаха дъждовете, заминаха и времето са отсъкли. Сега, ще пуснем. Първо е тая въдичка. Ох, Боже, как се изцапах. Да. Еми то не може, приятели. Дед казват, нали, не са ли намокриш риба, няма да хванеш. Слагаме, това нещо е тук. Тъй, тъпкваме го леко. Опа, убираме излишното. Ето. Его. И това е. Така сега, по модерните методи, вече така се лови. Сега ще ви покажа и по стария метод, баца ще лови и с старо шише, така че няма проблеми. Ух, мали, тих камъни. Ужас, приятели.
Трябва да се нагаждаме според всички условия. Чай сега, тук си носи една по-специална царевичка. Да. Ето и зранце ще сложим сега. Их, мале, их, я. Как мириш на мастика. Та си с узо. Гръцка мастика. Е, това е сега. Слагаме една царевичка и то е цялата философия. И сега хвърляме напред. Всъщност, аз предлагам да хвърлим оттам насам, а тук да си ловим с телескопчето за дребна риба. Ще сложим едно слънче сега. След 5 минути. Кравите идват, приятели. А, дано да не ги пуснем тук, че... А, те са двама човека. Да. Ами пасат животните, какво да правят? Забиваме зрънцето царевичка, ето тук отзад и ето това е тежестта с подхранката. Викате, тясно мястото, така е, няма как. Тема звънчето. Като удари да ни стане бяла да. Ей, там ще ми да хващаме, ама те хората ми казаха, бъца, шо не дей, защото гледай сега ще влязат кравите. Ужас, приятели, ужас. Добре, че не хвърлях там. Как ще ми да избягаме от кравите, не знам. И четирите дънни, обаче вече половин час няма нищо. Вятъра малко отихна, обаче хората не си отиват. Явно чакат сега надвечер. Аз тук пуснах на плиткото, то няма 4 см вода. Както се вижда, е къде е тръбата. Бива е пълен езовира, обаче това лято няма вода, няма дъжд и не знам. Намерих тук бели червейчета, някой оставил. Малко са се стоплили, ама смятам да подхраня малко с тях и тъй. Може се завърти някой малко шаранче или таранка. Ей тъй. Човека не ги хвърлял в язовира, оставял ги. Аз ги намерих, аз ще ги хвърля. Поне да нахраним малко рибата.
Ти някои от тях са живички, ама аз имам, моите са по-живи. На прехвалени язовири така се получава. Отиваш с големи надежди и се оставаш с напразни надежди. Нищо не е. Здраве да е. Аз и тук, ако мога да завъртя малко риба, но не знам. Водата, както виждате, е доста зеленясала. Ама тя рибата разчита и на обоняние, не само нали, на визуален контакт. Абе, какво такова? Еми, тая кутийка ще се взема, да не я хвърлям тук, че виждате какво е положението. Срамота. Ами то нагоре, ако погледнете. Стотици бутилки. Консервени от такова царевичка от консерва, шишета, стъклени, пластмасови, турбички. Дошли на риболов, направили си хубавото и после оставили бакука и заминали. Тъжна история. Тая сутрин много неудобно се получи, ама нямаше как, видях го човека. Отивам за банички и се връщам. И гледам един автомобил запален, ама аз той така паркирал, че не ме вижда. И виждам човека как си изкарва чашки, буклучки някакви и така хвърля ги под колата. Хвърля ги под колата и аз вече като мина и като го видя, той ма видя и му стана неудобно. Газ, след него стана една купчина с буклук. Е, може ли такова нещо? Ма, кога да може, кога да казвам? То насякъде е тъй, то просто съвест няма, съзнание трябва. Не беше много млад човек. Горе-долу майнабър беше, ама изфърля се буклука под колата, замина и буклука остана на асфалта. Е, не ми клъвна да му се не види, бе. Да взема да смене червейчето ли. А виждате как рибките скачат, ма те са по-дребни. Обаче няма. Значи червейчетата ми са добри. Не са лоши. Е, не са 100% хубави, ама то да ви кажа, тако се положението. И червейци са кът. Ако ще сменя на живо червейче, може пък да клъвни. Ето е дълбочината. Тя няма 40 см, приятеля. Няма вода. Няма вода. Еми. Летата стават все по-сухи, все по-безводни и язовирите се изпразват. И във Варна режим на водата сме нямали, ама по новините казват, тук там имат неприятност, нямат вода хората. Трябва да ходи с водоноски. Да, загубена работа. Охо. А, не, аз помислих, че хвана човека, ама не. Ай, тук ще хвърля пак да видим сега какво ще стане. Един язовир е тъй, един следобед. Отидем с братче да са риба. Детска работа, нали? Не сме майстори рибари, ама пак се пишихме за майстори, ама младша възраст. Един дядо имаше, дошъл с велосипеда. Абе, какви ба ги правиш от този човек? Не знам, ама хвана едно шаранче. И ние сега с братче да гледаме го, тъй, по-далечко тъй, ама гледаме го. Отидахме. Браво, дядо, браво. Знаете ли някой го хвана? Кеми не знаем. Показва човека. Значи, той сам си го измислял, де? Пекал там царевица, брашно, какво слагал, направил го като малайник ли, как да кажа, ама твърдо така. И на него, както на кюспето. Обаче каза, тънкостта, знаете ли коя е?
Ами не знаем. Ама няма да ви кажа. Е, ади кажи ме, дядо, ади кажи ме. Дядо, дядо, той да е бил на 65-6. Ама така е, стари изглежда, че не знам. О, удари ли ви? И, ади ви, ади ви. Той каза. Като сложите парчето, значи, тото и нещо се прави като кюспе твърдо, завързва се и с 2-3 кукички, тогава те и фащахме, които се забиват леко в тъс подхранка, един вид деца каже, в тази стръв. И то става едно такова парченце квадратно. И хвърля се, нали, шарена почва да го смучи, да го охапва от тук теме, от тук теме и по едно време засмуква някоя от кукичките, закача се и дрън, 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 звънчето, айде, давай. И сега, тайните съставки, какво се оказа? Оказа се, едно време имаше ни такива малки метални кутийки, виетнамско чудо. Оказа се, че бабата ползвала такова нещо и за голболие или за кушва извъжа, ама те и не малки такива. И какво се оказа? Оказа се, че той решил да пробва с този чуд много хубаво на мента ли му ухаяло, на кой му ухаяло. Взимал тайна от бабата и с него. Мажа ли към мъничко така и вече вързва, нали? Прави такъм, чето и хвърля. Може и да има файда, приятели. Аз не знам, някой, ако е хващал на виетнамско чудо риба, да каже, ама дали го има и сега. Аз говоря, той е 85-6 там тези времена. Когато беше по-различно и вноса беше различен. Такова като лекарство, нещо за успокояване, ама едно малко такова, виждал съм в леля ми. И после щаваме да купуваме от аптеката виетнамско чудо и те и ни купихме. И такова нещо не сме пекли да правим да с братчеда. Фащахме си на кюспе. То е от заводите за олево, там се взимаше. Храна за животните, ама ние го използвахме за стръв на шарана. Хващал съм, ама е много особено, защото шарана като почне да калве, той бута, ама не се хваща веднага. И звънчето дзън, дава сигнал и ти сега, дали се хвана, дали не се хвана, не, трябва да се изчака. Ех, как скочи, ама не беше едра. И като изчакаш, като вече наистина като се хвани, дзън, айде, давай. Кепо имахме. 7 лева строеше един кеп, купих се аз. Е, обрудваме се тогава с всичко, ама беше по-обикновено. Нямаше карбони, нямаше такова, имаше едни бамбуци, такива съснатки. Голямо такова беше да имаш бамбук. Това колко, 4-5 лева да се стрували, ама тъй беше. На времето така беше. Ама пък имаше много риба, всяква риба. Въобще бели черви нямаше тогава, нямаше по магазин такова нещо. На хляб хващахме, на жито, на царевица, тое, и на кюспе. И е такива някакви магии, дето си правиха някои хора, си печаха вкъщи, като няма откъде да вземеш кюспе, вече си измислиш нещо, тъй или иначе да може да става заядени и шарана да калве. Е, не можах една таранка да изкарам да покажа, бе, да му се не види. Звънчета призвънкват малко от вятъра. То хубаво, че и вятъра малко падна, че по-хубаво стана така за риболов, ма не ще да кълве. То ние риба не фанаме, поне... поне се абонирайте за канала, този път слабо, ма другия път. Дарите един лайк за историята и който иска, ако намери виетнамско чудо, да пробва. Много наистина дава резултат. Е, тогава рибите може са били и по-такива, ама сега били много умни рибите. С висше образование. Едно време бяха обикновени риби, хващаха се. Сега рибата хитра, храни се с различни работи, топчета, протеини, разни химии, дето и действали на линията, на страничната, на обонянието, да я карат да кълве. Хубо се ловяхме едно време на едно топченце, хляб, шаранчета, штрак, айде! И така. Ами, приятели, не знам какво да правим. Като гледам слънцето, още има възможност да хващаме. Въпрос е
Е, едното ми червиче малко изядено. Абе има някакви малки рибки, тук не мога да ги разбира. Кукичката ми е малка, обаче не мога да ги хвана. И тъй де ще половим още малко, ще чакам да им някой звънче, нямаш да звънне. И ако останем без риба, се извинявам, ама поне пък прекарахме чудесно. Забележете каква красота, приятели, гледайте. Еха. Абе, природата си е хубаво нещо. Жалко, че хората я замърцяват. Ама, зависи, казваме, от съзнанието на хората. От културата и от интелекта. И от всичко зависи. Ей, не можах да хвана да покажа как исках да ви заби. Ама, не ще. Хем с бели червичета съм подхранял, ама. Аз не губя надежда. Сега над вечер. Рибата от дълбокото, сега е септември месец, обаче водата още топла. Над вечер рибата почва да търси храна. Ей, сега тук падна една муха, пипирутка и гледам как парпори. По едно време гледам, няма е. Дали някой рибка штрак е хапна? Най-вероятно може и така да се е случило. Така че над вечер рибата леко-леко идва на плиткото да търси храна. Ей, тогава ако хванем, ще хванем. Ако не, здраве да е. Следващия път ще я накъсаме. Ами, решихме да се качим на горния язовир, поне и на риба да хвана да покажем. Тук явно, като гледам, 30-40 човека никой не хваща. Най-вероятно няма и да хванем, пък слънцето залязва. Срамота да се върна без една рибка. Че и дребни нямаме. Има, ама не се хващат. Тъй се стои царевичката. Гледайте. Накрая ще си я хапна аз. Еми, така се то. Като има толкова много хора, рибата капризна. Страхува се. Пак може и да не е гладна, пак може и заради водата. Водата е много малко. То има кислород, нали? Ама... Не знам каква е причината, не кълве. Иначе риби има. Може да пусна една дъна на горния язовир. Миналата есен там такъв хубав чаран хванах на шишето. Може да гледате видеото, страхотно е. Голям кеф беше. Голяма борба. Еми, така е. Ай на сука! Чао! Нещо сме забравили. Не сме. Стадата си заминаха, минаха и заминаха. Рибарите ще спат тук, гледайте палатките, приятели. Абе, ама да взема да пусна, да хвана някой паек тарантул. А, ей къде е дупката, гледайте, приятели. Има дупки за тарантули много, ама. Айде ще видим на горния язовир, да видим какво ще направим и там. Съжалявам, просто нямахме късмет. А хората взеха да се отчуват, ние дойдохме на горния язовир. О, дай! А така! Дай! Е, записах се, приятели! Гледайте каква таранка хванах! А пак е добре, больше нищо да ни хвана. И тук ще ги накъсам сега. Ех, то пък взе съм мръква да му се не види. Ех, че хубава таранка, ама пълна, гледай, нахранена. И пак не е можа да се изкочи и ми клъвна на моето червейче. И много се радвам, че не съм капо. Направо ще тя да се пукна от тята. Да дойда аз да не хвана нито една риба. Еха! Аз сега ги почвам. Почвам ги. Опа! Айде! Ух, къде замина? Майко, ще замъвкара попура. Айде, бе, чакай, го изкарам. Айде. Оп! Ех, че хубава таранка. Оп, конти. Ей, гледайте, приятели. Ей, страшно парче. Не от тая едритива няма. И сега питах един човек, Коста, няма ли едра риба? Каза, няма, човек, няма.
Имам осомчета, ама и те ни кълват. Ще я пусим и нея. Айде, живей си, рибки, да станеш по-голяма. Хоп! Добре завършихме риболова. Все пак хванахме, показахме, умирисахме се малко на риба. Ко да правим, приятели? Нямаме голям късмет, ама пък хванахме. Не сме капо. Хващайте и вие, ходете сред тая хубава природа, докато времето още позволява, защото доста хладно става сутрин и вечер. Чакай да не ни клъвне. Бъдете здрави и всичко най-хубаво от бати ви, Сашо! Гледайте следващото видео, тогава вече ще ги накъсам и очаквайте риболов на калкан, октомври обаче.